Някои лицемери твърдят, че всъщност правят нещо за младите, а всъщност нищо не правят. Студът ти отива. Георги Дюлгеров и внимавайте невероятното присъствие на балетна формация Веда Джуниор. И макар да бях в себе, ти обърна гръб с ирония и смях в едно. И какво му добаш? Сам съм вече. Завъля сега. Завъля едва. Някой друг си избраш. Някой друг. И какво разбраш? Студът ти отива. Изба смутен. Говориш с мен. Искаш до ден, отново да дойдеш и да си с мен. Нима ти наистина не разбра, че вече не те броя. И нямам гърко думи, изробени от пепелта. И няма смях помежду ни, или пък малко огън да стопи. Мен. В тази нощ и ден потъна, повях на света между нас. Тръгнах, но пак оживях.